Now it's me and my guitar old song. It's not for you, it glides for life and for happiness, for good energy. Send love to people. Много ти е хубав клип, много го хареса. Мерси. Сториш, как стигна всъщност чак до там? Ами бях там през коледните празници, Коледа и Нова година, реших да празнувам там, защото в Швеция, може би хората не знаят къде е това, в Швеция, в град Гьотеборг, и реших малко да разнообразя, и както се разхождаме така и виждаме тая прекрасна локация, и песента ми беше готова и си я носех в себе си и си снимах. И си дойде сама. Там и екипа си беше? Ами екип, силно казано, бяхме само с режисьора. Да, познаваме се с него от вече една година и отдавна го мислиме това да снимаме някакъв клип заедно. И така стана. Това ни е първия съвместен проект и занапред ще работя с него. Добре се получи. Ти доволна? Да, съм много доволна. Това ми беше идеята да е супер семпл, защото песента се казва Free, не исках да е нещо нагласено, нали, с гримове, прически, туалети. Просто исках да съм себе си, да е някакъв усмихнат, весел клип, който да кара хората да, нали, да се веселят. Песента ми разкажи още малко. Песента е първата ми авторска песен. Аз съм писала музиката и текста преди 2 години, но просто тогава не беше момента да я пускам. Сега реших, че трябва да я пусна тази песен и така, Фри се казва песента. И това е общо взето. Смяташ ли, че те изразява тази песен? Ами, аз всяка песен, която аз съм написала и други парчета, тогава беше някакъв период, в който ме беше малко срам. И мислех, че защото почнах да ходя на уроци по китара и това беше първата песен, която написах. И първите 4 акорда, които научих, ги съчетах и някакси се получи песен. И сигурно ме определят по някакъв начин. В смисъл, когато човек пише само музиката, сигурно се влага нещо от себе си, от характера си в песента, която прави. Тоест, как би се определила ти, ако наистина си като песен? Би се определила Фри. Да. Фри, аз съм много позитивен, много усмихнат човек и обичам музиката, това и пея в песента, че, нали, лирическия герой в песента са го изоставили, но въпреки това тя се чувства супер щастлива, защото си останали музиката, слънцето и хубавата енергия. Нещо наистина така много цветно, много различно и много ново, много свежо на музикалната сцена. Какво смяташ да правиш от тук нататък с стила си, с песните си, с музиката? Ами това Фри специално беше някакъв експеримент, защото това не е моя стил, защото в смисъл, аз не искам да се определям с някакъв стил. Първата песен Звезда беше тин поп-рок, следващата беше малко по пак в този стил. Фри пък стана по-мелодично, по-бавно, по-мелодично парче. Следващата песен, която подготвям, ще излезе след
един месец. Надявам се, е супер хард рок. И по принцип моята музика е рок музиката. Аз пея от 12 годишна с рок банди и това си е моята музика, но не искам да определям някакъв стил, защото все пак съм на 19 години и искам да експериментирам, ще правя всякакви неща, ще пробвам, докато видя и хората как възприемат нещата. Ако попитам, усети ли вече реакциите на хората? Те как? Кой стил? Ами, общо взето, имам вече нови фенове, които са малко по... Защото преди феновете ми бяха на възраст от 8-12, примерно. Сега са по-стари. Харесваха ме много малките деца, защото и имаше закачка с училище, имаше китари, рок-банда, изобщо супер тийн обстановка. Докато Free е такова парче, което биха си го пуснали и по-възрастни хора. Аз се радвам на всякаква публика. Добре дошли за да слушаш. Възрастни имаш предвид 15-16. Да, примерно до 18 стигнахме вече пълнолетие. When I fell for you, I thought you were different, I was wrong. It was kind of strange when you never came. I felt real lost then. Аз се радвам, хората трябва да слушат българска музика и да подкрепят българските музиканти, защото ние го правим за тях общо взето и така. Хората ме харесват, май. Всъщност и ти самата си почти дете, дано това не те засяга по някакъв начин, но... Аз винаги искам да си остана дете, аз никога не искам да порасвам. Вече не съм толкова дете. Преди като бях на 14-15, да, но сега вече ще навърша 20 и... Някои хора ми казват, трябва вече да си по-сериозно на интервюта, трябва малко по-сериозно да се държиш, да се обличаш, пак по-адекватно. Ама нещо не ми се иска още, мен ми е готино да съм такава усмихната и вдетенена. Всъщност аз исках да те попитам, не ти ли дойде прекалено рано малко всичко това? Сериозни ангажименти, работа, сцена, слава? Не, аз това си го искам от малка, аз от... преди няколко дни се сетих, че като бях примерно 3-4 годишна и стоях с един дезодорант пред телевизора и си казвах, аз ще стана такава, ще бъда известна. Мисля, това ми е мечтата, няма какво да ме натоварва или по някакъв начин да не ми е приятно да го правя. Аз съм си го избрала и ми е весело във всеки един момент. Винаги има и тежки моменти, когато си казваш, колко работа имам да свърша, песни да записвам, но пък има хора, които свършат много по-тежка работа от мене, така че аз правя нещо, което обичам най-много, така че по никакъв начин не ме е...